أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналите дни един ходжа по социал медиа каза, че където има раздор в света, те са този раздор заради кадияни ахмадите за Палестин. Задържание дава на рамото на ахмадите и както те имат начин, навик, че да отнасяте с ахмадите и убиване не е позволено за тях, както те казват обикновено. Това е техния навик, те са техните разговори и от когато започва Ахмадият, тези хора така говориха, които са айматул куфър, народа на неверниците, но ние сме хиляди пъти благодарени на Бога, че ние вярваме в онзи обещания Масия Мади, който ни учи, че слушайки на тези послания, слушайки техните тези лоши думи, които нараняват на сърцата, а не само думи, техните опити, видейки, и ние ще имаме търпение и се молим пред нашия Бог. Те са народа на неверниците, които са на невинните мусулмани, и разпространявайки пред тях лошите неща, лъжливи неща срещу джамата Ахмадия, и обикновените хора мислят, че наистина Ахмади на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, науз билла, не уважават на него, и затова трябва да отнасим с тях така, както ходжа казва. Но това е положението на мусулманите, но ходжи, които знаят, и те знаят истината, че каквото те казват, че няма основание за това. И само тези хора говорят така, да има развод, че те да имат сила и никой да не ги намръдва от техните места, но Бог знае, че Бог как ще отнася с тях. Нашата работа, както ви казах, да се молим. Както в хутбето за Ид, Байрам казах, че обещания Масия алейхи салам каза за враговете да се молите. Ние ще се молим и ще продължаваме, ще се молим. Тази враждебността не е ново нещо. То от епохата на обещания Масия алейхи салам започна. Нападнаха на него
и нападнаха на тези, които идваха да слушат неговите думи. И такива събрания, хората, които събират, че какво казват, това не е истината, те ще вярват, но ходите имаха, мислиха, че ако те ще слушат думите на обещания Месия алейхи салам, те ще правят бед. Те знаеха, че истина е с обещания Месия, затова спираха и нападнаха и спираха, но въпреки това обещания Месия алейхи салам за тези хора се моли, които спираха и бяха против джамата. Това е резултат от молитвите, че от тях има и такива, че въпреки те бяха врагове, те участваха в джамата и досега те влизат. И ние, въпреки тези думи на ходжи, ние няма да пасуваме на тях. Въпреки това, ние само ще се молим. И както ние винаги гледахме, че от тях ще идват капки за обеща и в бъдещето ще идват тези капки за мусулманите. Слушайки на техните лъжливи неща, ще се молим за тях. Ние, те, когато имат болка, ние имаме болка. И това е заради учението на обещания Месия алейхи салам. Бог също каза на него това. Техните ястоки са заради обичта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, както те претендират, дали те ще подчиняват на думите на пророка или не, те така претендират. Затова няма да се молим против тях. Затова обещани муслим Ауд разияллаху анху каза, че аз бях дете в Лахор, обещани Месия алейхи ва саллям се връщаше от едно събрание, когато от пазара минаваше. Хора, ставайки на покриви, псуваха на него и казаха, че Мирза избягал. Муслимът каза, че аз не знаех, че може би той ще връщаше от едно събрание. По това време гледах един стар човек, който беше куц. И може би преди малко той стана куц, имаше рана. Гледах, че този стар човек с здрава ръка и удареше на другата ръка, че Мирза избягал. Аз се очудвах, че защо той казва, че Мирза избягал. Какво стана такава? Аз не мислих така. И само това, че хората, молвите бяха против и каквото те искаха, те казваха, дали те знаят истина или не. Само искат да говорят, така говорят. И така и на друго място, че обещания Месия алейхи ва саллям един път отиваше в Лахор, град Лахор, някой нападна него и той падна. В традиция има, че ние гледахме, че хората хвърлиха камъни на него. В тези дни хората бяха много против. И някои членове на джамата също се ядосваха, че защо те правят така, без основание. Тогава обещания Месия алейхи салам получил откровение. В другите традиции има, но за муслима отказа, че това беше откровение. Това едно стих има.
тези мусулмани, които пасуват на теб, тогава, ако той е откровен, тогава Бог казва, ти да се обръщаш за добро с тях. Те защо пасуват на теб? Защо те хвърлят камъни на теб? Защо нападат на теб? Тези хора заради пророка саллаллаху алейхи ва саллям пасуват на теб. Затова трябва да се отнасяш добро с тях. Заради този обич, за който те хвърлят камъни, то е обичта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който Бог много обича. Затова, не знаейки те вършат така, ти да те отнасяш добро с тях. Да не се молиш против тях. Враждебността, която има срещу нас, трябва да гледаме, че какво е съкрито в това. Дали онези хора, които пасуват на нас и казват, че нашия чай е по-лошо от алкохол и позволено е да използваме алкохол, но чай от ахмадите не е позволено. А муслим Ауд разитър каза, че ако те знаят, че в мен, че обичта към пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който има огън, те нямат този огън. Те ще нападат в кръка на ахмадите. Тези хора са против за това. Те мислят, че ние се против на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тази враждебността има, не знаейки истината. Разказвайки също каза, че ако те вършат такива неща, и на мен, и на основатели на Ахмади джамаат и пасуват на вас, трябва джамаат да помни, че те са вашите братия, те не знаят истината. На това вие да не се ядосвате от тях, да се молите и кажете истина за тези хора. Когато вие ще знаете истината, те ще знаят, че ние не сме врагове на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ние обичаме на него. И онези хора, които са готови да биват на нас, те ще бъдат готови да дадат живот заради нас. Ние да се молим заради нашите противници, че да се молите, както обещания Масия алейхи салам каза, от тях ще идват капки за обещите, те ще вярват. Муслим Ауд, разказвайки събития на Маули Абдул Карим Сахиб, разилата рано, че Маули Абдул Карим казваше, че аз живеех на третия етаж. Масия Маули алейхи беше в долния етаж. Една нощ някой плачеше, някой жена плаче, когато роди детето. Аз се очудих. Аз слушах. Знаех, че то обещания Масия алейхи салам се молеше. Той казваше, че о моя Бог, има чума, хора умират заради тази чума. Ако всички се умират, тогава кой ще вярва в теб? Сега вижте, то събитие и същото, че в другата стая беше събитието и същото. То мисля, че ако ще умират, кой ще вярва в теб? То чума беше този знак, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям предсказал. Чумата, знак за чумата, в предсказание на обещания Масия алейхи салам пише. Но когато идва тази чума, същия човек, за да
истината му идва тази чума. Пред Бога плаче и казва, че о Бога, ако тези хора ще умират, тогава кой ще вярва в теб? Затова вярващия за обикновените хора да не се молите срещу тях, защото той става да ги пази. Затова ние трябва да ги пазим. Това е една работа за вярващия. Ако той не се моли, как ще пази? Тогава всички ще умират, ако молитвата ще бъде приета. Ахмадият е за това, че да пази на исляма. Ахмадият за това е основан, че да пази на мусулманите. Да уважение за човечество да те връща към тях. Затова онези хора, които са да помагат на нас, как ще се молим срещу тях? А муслимът каза, че Бог има повече сила от вас. Обещания Мусия алейхиссалам, на него Бог каза в откровението си, в това Бог на обещания Мусия алейхиссалам, казвайки неговото сърце, от неговата уста каза в Бера, той отнаси реч, разказвайки този стих, има тази другата, преди беше друга случка, беше от Лахор, сега е в Бера, че Бог казва на сърцето на от неговата уста, че о мое сърце, да пази на тях техните чувства, те да не имат, да не ядосват и да не се молиш срещу тях. Най-накрая те обичат на твоя пророк, заради този обич, който те имат с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Те пасуват на теб. Те пасуват заради това, те имат обич към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това е истината. Ние знаем, че нашите врагове, една част е, който против нас, но една част е, който само слуша на тях. И повечето хора те слушат на тях и в другите свет в света. Те са за това нашите врагове, тяхната враждебността, заради обичта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато те ще имат истина, че ние обичаме на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, те ще казват, те са, които дават уважение на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, помагай на тях, помогнете на тях. Този ден ще дойде, иншалла. И кога ще продължават тези лъжливи неща? Муслимът каза, един англичанин пише, вие може да измамете на целия свет за няколко дни. И на някоя група вие може да измамете за винаги, за света за няколко дни. Но няколко хора вие ще измамете за постоянно, но за целия свет вие не може да измамете винаги. Че 100% хора за няколко дни да бъдат заблуждавани, но за 10 хора, но целият свет няма да отива на този път. Това е истината. Че истината идва онези хора, които слушаха, от тях стават Ахмади. От джамаат откъде увеличава? Тази враждебността един ден ще свърши. От тях хората ще влизат, ще правят бейт на обещания Мусия алейхи ва саллям. Много хора пишат на мен и в тези дни пишат, че след враждебността, когато казваме, че да
литература да четете и се молихме. И знаехме истината. И сега ние искаме да правим бейт и така те правят бейт и така продължава от началото. Муслим Мауд така пише така. Другите халифи, че много хора така пишеха и сега става така. Ако тези ходжи срещу нас говорят, колкото с тези начини, колко те разпространяват съобщение на Ахмадия в тези хора, където много е трудно да пристига нашето съобщение, те вършат нашата работа. И то е в нашата полза. Ние също се молим за тях, че ако те имат доброта, нека Бог да им даде разум и да мислят. Но за обикновените мусулмани и за обикновените хора трябва да повече да се молим. Нека Бог да ги пази от тези ходжи. Но те вършат за нашата полза тази враждебността и пристига там нашето съобщение, където не пристига от нашите начини. И те проповядват за нас. Затова нашата работа ние да се молим и да имаме търпение. И то е най-хубавият начин, с който иншаллах Бог ще ни даде успех. Нашата работа е, че за всеки мусулманин в нашите мисли и чувства да пречистваме, да се молим за тях, че Бог да отвори техните очи и те да знаят имама на успехата и да вярват в него. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.